Здравейте, YouTube! Това е втори епизод от Normal Survival. И ще продължим къщата. Да. Това е вярно. Продължавам къщата. Имаш ли дърва? Не. Събирам. Значи 4 необработено и обработено малко. Имам дървена брадва. Ако имаш камъни, ми направи камън. Ето, щупи се. Боките. При тебе май зомбита има. Да. Той е текчер, пак много хубаво се вижда водата. Това е реално. Аутър флеша не го искам, вижда се като мозък. Да, мозък е вести. Много гадно. Знам. Айде, направи ли им браза? Да. Ако искаш се смени текчер пака. Не, не искам. Тук съм. Бразата не се вижда много хубаво. Пак съм. Браза. Ще пробвам пак на цял екран. Оправя се, бе. Не направи. Ате 4 дърво. Да. Аз горе го изпарих. Еле. Мале. Чай, че идваш ми лага. Обърни си текчер пака на дефолт и няма това. Не, няма съм на тайни баска. Оправи се. Мале, ето и ще имам дърво, не ми стига. Трябва от началото Гато може да сте аз. снимам, трябва да снимам. Трябва да събирам много дърво, като че снимам. Погребах мозъците и запол. Потом ще пробвам с вола, защото няма нещо. Събрах малко. Аз за какво събирам бяло? Не знам. Сега. Аз не разбира. Сега тук тъпото дърво пак няма да ми стигне и пак трябва Аз да се се събирам дърво и ще го дам. Мале, те да... Аз събирам дърво, ти отиди и събери той. Как му викаше сам за стъкла? До мен има санкция. Му събери малко. Събери там, поне един стак събери, ще ти трябва. Тук да взема дървото и изчезва. Ето, майко, тук има пустиня, бе. Да, и аз съм. С рейса. Ако има село да го ограбя и да изчезва. Не, няма сила майне. Мале, не мога да се кача. Аз нямам лопата, бе. Айде на ръка. Ще се направя, бе. Видях къде си, наблизо си. Видях, ти никога не вземаш изчезва. Майко, за кус направих крафтинг тейбъл, аз съм нов. Да видиш кога му държи лопатата човека. Ти ли че си го текчер пака? Да, Това лопатата гадна държа на нищо. и стрелата те е бедна. Другия епизод. Аз ще сменя течерка. Или още сега напрочно сменя на... На дефалта си е най-яка. Не, аз ще го направя на Fightful. Мен на кеф на дефалта. Кога му държи лопата, иначе пак ще играя с него, ама сега не се играе. Играем се с Fight. Хуфун. Готово. Аз съм имал дървото. Все, знаеш, че го търпа. Вече имам един стак.
бялото дърво и въобще. Където обикновено са. О, fuck you! И пак не ми стига с дърво, което дето ни обработеното. Мале, близко, да не се. Това съмнява. Много бързо. Айде, сега ще направим легла, че ще стане свето много бързо. О, един стак. Следя. Готова ли е къщата? Те ще да е готова, ако имат много дърво. Аз имам 19. Само две брати служи и готово. Дървото стои на място, е там телефон. Мале си ме занят. То си имам този дет там. Фърлихте дървото. И му иска да му покаже как се прави бутица. Не дей, и на мен ми каза, и от мен ми иска. Покаже как се Не ми се показва. На мен не ми се показва, защото после нашия сървър никой не канят, той никой не влезе, той. Не, леглото трябваше там да се лезе. Не, направи ти едно легло, че Аз си от тази страна ще спа. От тая. съм те спас. Ок. Една масичка ми трябва. Да, бе, аз ще направим. Значи, това. Направи на мен една. Направи сега, не се прави на тя. Пръчките няма да си има сигурно. Ети една оградка. Само една. Опа. Да, така е. Ай, как се прави тази стои, бе? Лесно се. Сега пък аз останах без дърво. Ята е малко. Ети две такива там. Са те не ги знам. Не, дай я. Дай две стълби, на тебе само една ще трябва. Вържи ги двете. Това са три пари. Ети за тебе има. Не. Да се вземе едната. Ясно имах треволна. Такива печката. Стой текча пак. Да, и ако имах още едно блана. Ти с текча? Да. Ако имаш едно блана, да. Колко? Аз имам точно една вълна. Аз много ме чудно как се прави картина. Как се прави картина, бе? Слагаш навсякъде пръчки и само по средата вълна. Я ми дай санда. И сега. Ще да направя някаква картина, ери. Не всички, бе! Отя саунд. За стъкло. Аз легнах. Айде.
Айде, имам да убия малко. Картината видя ли бе, хваща крипър? Не, той си там някакъв хваща. Някакви гъста крипър. Аре, да станат тези 4 стъкла. Дай, брат. Но. Откъде се разбираш колко е дълъг клипа? Не знам, не знам. Някъде се гледаше, ама не знам къде. Това ли да е за този епизод? Но къс стана. Знам, ама... Ще сложа стъклата и спирам. Добре, дали ще някой чува. Ще сложа стъклата и спирам клипа. Разбрали ме? Не. Ето ти картината. Как ще сложиш там? Ето. Мисля да направим втори. О, това ще да направим виждане. Зомбито умря, докато дойде до така. Изгоря го слънцето. Аре, имам двамата картини. Има бе. Мале, не така тъпа бе. Абе бе. Много гани картини има стратегия. Ето има се. Не става толкова дни, защото е. Картината ли картината? Ох, мале, она синята хубава беше. На мен да ми се падне тая. Почти сложих стъклата. Ето нещо. Пак трябва да работя. Вземи се дървото. Бе, момче. Не ги взимай сега, дето стъклото ще стане, не го взимай. Имам стробички. Добре, точно. Ой, тук да сложа. Влизам пчелно. Влизай в челно. И това пая тук ще са. Аре, бе. Ох, майко, как ми удари. Нали един е по-мудре. Защо ще го нападна? Не знам, ама също не. Видя ли уните се виждаш и като емералд? Уни зеленото, видя ли ги дето пусна паяка?
Зеленото ли? То не е ли червено? Ама аз съм Аз с... го видях като зелено. Аз съм с фаит фул. Че се ще върна да видим на какво прилича. Те са най-яки. Ай, тая вече е. Ари бе, бах ти 1 час мина текчърка. С мене. Ти наистина на емералд ляза, бе. Като сложа стъклата, той ще е от епизода вече. Добре. В другия епизод ще направим вторията. И това ще е бахтят. О, яко се вижда къщата с текчърка, бе. Малко остана да изсложим. Имам закалване, защото няма. Аз имам. Ама толкова бързо няма да приключим епизода. Това беше за този епизод. Коментирайте, оценявайте и чао!